може да те намери, да знаеш, не е в Rising Star, не е в Weekly, не е в такова. Да, но искам ти кажа, че лайфовете в Инстаграм вече не са това, което е тук, това, което се случва тук. Да, тук е много по-раздвижена работата вече. А защо? Еми, защото сега това си е модерно, вече те си Тук хората влизат. изкарват пари, може би, заради това. Изкарват, да, изкарват се пари. Много ясно, че се изкарват пари. Изкарват се. Искам да ти кажа, че аз даже в началото, когато започнах да правя битки, когато почнаха тия битки, аз съм си вадила по $1500 на вечер. Боже мой, ти по-добре това, отколкото на участие. О, да. Скоро си вкъщи, Много какво си ясно. знаеш, тук е няма време. Много се. Ама вече не е така, както беше в началото. Обаче Защо? си е много модерно, много готинко. И си говори с най-различни хора, в смисъл А по принцип, интересни хора да, се това е. включват. Той в Инстаграм се включваха някакви странни хора, но. Абе, те нашите оправят някакви предизвикателства, които малко според мен са тумач. Малко О, са крайни. да. И са Да. грозни и унижават човека като личност. И аз това казвам, че не е хубаво човек да стига до такива крайности заради някакви пари или такава нещо. Ами да. Крайна сметка, вие доколко продължихте рождения ден? Я разкажи. Оле, ми ние след това бяхме в Мегами. Аз бях там точно за половин час и с Диона се прибрахме. И отидохме да ядем яйца в 4 часа сутринта. Къде има 3 часа яйца? Да. Ама къде има яйца сутринта в 4? Бяхме умрели от глад, не знам, спряхме на някакъв денонощен супермаркет, купихме си яйца и с Даниелчето, и с Диона, и се прибрахме, ядохме яйца и си говорихме, да, много си говорихме даже. Ясно, за живота. И всички обстоятелства около него. Да. Вие къде продължихте след това? Ами, аз отидах до Капитан Кук и после се прибрах. Аз съм от старото поколение, нали знаеш? Ами аз откакто родих съм така, честно да ти кажа. И тук даже когато бяхме на рождения ден, ме караха, не знам колко време ме караха, за да ида за половин час в Мегами, защото на мен не ми се ходи вече по такива места. Толкова ми е комплексирано всичко, толкова ми е еднакво, толкова ми е... А ние не сме в битка, май. Не сме, айде пускай да видим Андрея или Сузанита. Ама не може... Ма чакай, не мога да ти пратя битка. Ти си спрял да пускат битки или? А, чакай. Не. Ето сега, тук ти нищо, че аз нещо разбирам, честно. Тук ми го Ще те пускала на. съветна. Ще те съветна. Знам аз Ще още те не ще ги съветна. чаткам тия неща. Сега Ще едно ти съм. дойда на гости. Само Еми, айде ще ми поканвам. дойдеш, ама няма да ядем яйца ми и ще направим нещо с ямга, това, но това нещо, А което ти казвам. кога ще ми дойдеш на гости да видиш бебето? Еми, когато кажеш. Еми, поканвам те. Вече колко е голям. Ми на 5 месеца ще стане сега. Ма толкова, Лели, ти кога? Кога беше малка в моя клип? Кога беше на 14? После заради тебе ме губиха 15 000 лева, че съм снимала 14 годишно момиче. Не знам си какво. Кога стана голяма? Кога мина през някакви етапи в живота? Защото аз знам, че имаш едни трудни етапи ти в живота, които те разбирам много добре, защото аз също, нали, съм минала през някакви етапи. Знаеш за какво ти говоря? И Да, в един момент да. вече имаш и дете и аз не знам какво случва с живота, разбираш, аз ли нещо изоставам, аз като че ли не мога толкова бързо да се движа, разбираш, и с този темпо. Им прича, аз съм много slow motion, аз съм малко по... Имам някакви други представи, да знам. Много бавно се влюбвам, много бавно им пречета връзка. Аз много моногамна, някаква връзка 100 годишна. После изведнъж аз трудно мога да намеря човек, който да ми да такъв да е по-силен като мен, от мен, като характер, да се паснем, да мога да се впечатля, да се влюба. Пълно искрена съм в момента. Направо съм много труден човек. Им пречи, може да си умра сама накрая. Котките там, кучетата, нали? Абе, знаеш ли какво? На здраве пък останалото Вие си, гости ще вие се си, бореши. вие си. На здраве. Няма, аз не пия. Представяш си ужас. Бих си пинала, обаче от трябва да върша работа, няма да ми е добре и ще ми е лошо. Пози ми стана много зле, не ми е добре. Опитвам се да намаля алкохола, защото вреди, не ми се на кожата изобщо. Не ми е добре, не ми действа добре. Еми,
Виж сега, живота е просто всичко ти е писано кога, как трябва да се случи. Явно да ти кажа, по-добре, че не се е случило това, което си мислиш и което си говорихме. Господ те е предпазил, нали знаеш? Така че Господ си те обича и просто му се довери, довери се на Господ и на съдбата и нещата ще се случат, както си трябва. Ами, по принцип, да. Няма нищо случайно, което се случва, няма Да, нищо е да. така да се случва. Човек Абсолютно. си ги предусеща и нещата, някакси просто ги усеща на къде отиват. Абсолютно. Абсолютно, да. И почва да свети, когато тръгне в правилната посока. Аз, примерно, съм усещала колко по-нещастна съм, когато усещам, че не вървя в тази посока, която ми е отредено. Всичко е предначертано, Ама бе. виж, при тебе има и друго. Ти си много търпелив човек. И Много. докато аз не Обаче, съм. като избухна наши, като избухна и стана някакъв злодей, Еми аз да, не бе, мога да се ясно, справя. ама вече си пропиляла много енергия, за да избухнеш. Аз пък съм другата противоположност. Аз пък не мога да търпя. Е, така режа една черта и така продължавам напред. И си Това от действам напред. зодията. Вие сте такива, вие сте резки, Да, няма ние ваше. сме малко така, да, А импулсивни ние сме. търпиме, даваме шансове, така опитваме се чак да променяме хората, опитваме се да ги направим по-добри, опитваме се това, опитваме се това, даваме си на себе си шансове, някакви, викаме си, ще се привикнем с ситуацията, обаче всъщност истината е, че нещата са по средата, защото пък не можеш резко всичко да режеш. Не знам. Ми да, ма трябва да видиш да... В смисъл ти правиш един път компромиси, правиш втори път компромиси, вече третия път трябва да се замислиш заслужава ли си, не си ли заслужава. Не знам. Стига с тези връщения бе, за издеверите, бе, е нещо, хората се възмущават. Ами, какво да ви кажа, то живота и то кой ни изневерява вече? Зодия, всички ме питат коя зодия съм. Тя е Козирог, аз съм Водолей. Аз Е. не изневерявам. Ми, той И Андрея не изневерява. изневерява, да си знаете. По принцип, повечето мъжете изневеряват, защото си го мислят, че не, те не приемат изневярата като нещо морално, което да. Или поне нещо, което би застрашило връзката, има като нещо абсолютно нормално. И все едно отишъл да си купи, нали, да си вземе яйца, както вие с Диона сте си взели яйца на вечер. Еми, какво да правиме в 3 часа Жените ги сутринта? приемаме нещата по-лично. За да си се имаш, ти го приемаш пък емоционално, пък някакси нещо трябва да изпиташ, пък то е друго, пък то не е до външния му вид, ами нещо той самия да има. Пък ние сме жените, много сложен механизъм, ние сме, няма нищо общо с мъжете. И затова не мога да се сравняваме. Но има, Ами да. повечето мъже изневеряват, някакво си говорим. Е, да. Ама това са мъже, които не уважават себе си и избора си, като цяло, нали? В смисъл, нищо не намеквам, но тъй като я съм израснала в такова семейство на баща ми, който всекидневно изневерява, и това е човек, който не уважава каква жена има до себе си. Мога много да говоря по тази тема, тъй като аз съм израснала с такъв човек и също и ти можеш да говориш много по такава тема, но не мисля, че е място тук. Не мисля, Да, че. по принцип. Така е, Не права мисля. си. По-скоро трябва да дойдеш и да си поговорим така малко повече. Какво ми показва това? Отново имаш Искам покани. битка. А, добре, аз се ще тук питам. Да, човек, виж каква жена имаш до себе си, за да разбереш какъв е мъжът. Защото тя е плод на неговия избор, неговите виждания за живот, неговата идеология. Не само до външния вид, интелектът особено е много важен. Поведението, възпитанието, от какво семейство, така, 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 така. Те са много нещата. Да, и аз ще тръгна да влизам на... Аз толкова вече се обяснявам по тия интервюта и аз като тебе не искам да влизам в това. Ама Абе, чак. човек си носи кармата, изживяваме някакви Да, неща. виж сега, има Господ за всеки. Има Господ за всеки. Ето тук ми пише Турхан Мурат, е страхотен човек. Как ще говориш така за баща си? Ама вижте какво. Вие имате право на избор, вие имате право на мнение. Вие може да си мислите каквото си искате за този човек, но аз съм живяла с този човек и вие не знаете какво е под покрива ни. И не е и нужно да знаете какво е под покрива ни, нито
нито в личен план какви са нещата, нито в на Андрея живота, нито в моя живот. Вие сте се сградили вашето мнение по това, което виждате в социалните мрежи, което е една абсолютна, огромна заблуда. Затова по-добре си замълчете, за да не ви изкарвам тук видеа и записи и снимки. Това си беше сериозна заплаха. Защото ще мокнат всички. Ама защо Много ти бързо ще ми мокнат знаеш всички. мене какво ме направиха също? Че аз съм отивала да развалям на някой семейството и така нататък. И аз съм се бъркала така. А пък всъщност точно обратното, мен ме замесваха постоянно. Така че хората виждат някакво отстрани нещата. Точно ти както казах, те не са в къщата, те не са вътре в нещата, не са навътре, не нямат представа какво се случи. Те виждат външната фасада и не могат да. И си казват, ама. Не, бе, те гледат повърхностно. То това е точната дума. Да, което е Повърхностно гледаш нормално, нещата. което е нормално, което е абсолютно нормално. Ми да, обаче има интелигентни хора, които ще кажат, чакай, тук има нещо. Това няма как да е така, ако не е това така. Пар, че има аналогия на нещата. Има, Човек трябва да има, анализира малко. Трябва малко то има. мозък да го използваме в живота. Има просто, има хора, които мислят, както ти каза, по-повърхностно, което е нормално. Няма как всички да се замислят, че ние не си отстояваме нашата позиция просто защото да се защитим или нещо подобно. Ние сме се доказали с факти и с ситуации и много хора са били свидетели на това, какво се случва. Затова, че аз даже няма и да си хаба енергията да се обяснявам и да ви се ожалвам тук, да ме съжалявате и да си кажете, ама права си. Не, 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 не ми е нужно. Е, винаги хората ще изкажат мнението си. Сони плаче, ще го Аз ти съм бъдеш. сигурна, че дори и видеята, които имам да ги пусна, и записите, които имам да ги пусна, пак ще кажат, абе, Орхан Да. Мурат е велик човек. Ей, виж сега, те го уважават за музиката, която е направила, нали, в Ма и аз го годините. уважавам за музиката, която И прави. Той моето е куче. страхотен, талантлив човек е, интелигентен е, факт. Но до там. Слънчал, тя какво ме Оли, това бебе не съм го виждала от много време. Той са на ученици. Той е на ученици, малко и то не замина. Ама какво да прави? Обичаме се, Е, слепички как сме, ама няма? оправяме се. Защото плачеше на вратата да влезне и затова Ох, го... душичка. Не съм го виждала не знам колко време. Помниш ли, като бяхме там на... Кой ресторант бяхме? На морето ли? Не, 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 не. В София бяхме. На Витушка някакъв ресторант тогава, А, дето... да, на Кобрат ресторанта, всъщност. Да. Аз пак съм била с него, аз си го разхождах в парка. Сега въобще нямам време, се чувствам много гузна и трябва малко повече да му обръщам внимание, защото вече остаряхме, ама стана много дебел. Погледни какво има. Да, много е дебел, да. Защото само го тъпче майка ми с кюфтета. Вика, то душичката да си хапнела. Викам, ама мама, не, сега не може. Не е хубаво. На малко куче трябва да му се дава по-малко храна, да не е хубаво за сърцето, нали, така нататък им причите. Трябва да дадат само кучешка храна. Леле, всичко стана вкусно тук. Леле, какво става? Виж там какво става. Тук ли си изобщо?